Много обичам сезона, когато започва. Ето, рози, красиви рози. Това е мини роза. Връщаме. Тук има още рози. И тук има рози. Отиваме, тия са от пръчката. Ето е червената роза. Искам да я видите колко е яка. Ето ги тагетите. Отиваме насам. Минаваме. Разкош. Тук минаваме. Баграта от самокитки се крие тук. Просто е разкошна. Всички цветове има. А до нея е елегантната спирея. След това минаваме към индийския люляк, който е брутален. Патенцата. Тук са и хинацеите в двата цвята. Кученцата. Ето и смрадликата. А на фона на смрадликата е една уникална, брутална роза, която просто е... Не знам как да я опиша. Сложил съм и колчета, защото толкова много цветове. Просто е обагрена, погледнете. Легнала е дори на хибискуса, няма такива цветове. Гледай. Погледни, гледай. Вау, уникална. Просто е разкош. За душата. Виждали ли сте толкова много цветове? Страхотна. Ето тук още са макитки. Ето. Не мога да не ви покажа и хортензията, която бях отписал от Kaufland. От чукито ми. Ето тук още едно цветие на боло. Обагрят се кученцата. Сега ще мина от тая страна, за да идеме и да видите тук от тая страна жълтата роза. Също в контраст с тази. Биденсите, колко са мънички, но са много хубави. Ето ги розите. Долу още са макитка пъстри. Ето тази роза ми е нова, мини бордюрна роза. Много е красива. Тук всеки момент ще цъфнат жълтите юнотери. Отзад виждаме, тук две нови рози съм сложил. Хибискуса. Ето и тегетите вече са факт. А тук още една уникална роза. Новичка ми е от миналата година. Тая година е втора. Цикламена. Тук има карамфилчета. Разбира се, преминаваме плахо, така надолу. Ето тук още една много хубава роза. Изобщо градината е феерична, багри. Ето, още една огромна красота. Ето едно хубаво бяло кученце с розови пръстки и много са макитки. Просто уникално. Така, сега минаваме така и отиваме при розите, разбира се. Не мога да не ви ги пратя. Ето ги. Индийският люляк ще да ви показвам колко хубаво е тръгнал. Ето ги, моите красиви, уникални рози. Ето така ще ги хвана да се видят цветово. Ето ги. Просто се раздават. Страхотни. Няма такива цветове. Гледайте. Приближавам. Уникално. Уникална. Толкова е красива. А тази принцеса? Ами тези гроздове тук толкова са хубави. Просто се заслужава. Ето тази с точиците. Просто перфектна. Ами тази колко е красива, вижте. Уникално.